И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Роз 2004, с мен е Дефект. Мен ме убиха и аз убиха. Вече съм на помпа, малко. И сега е разцепване Counter-Strike 1.6. Убих един. Браво. Още един да убия и съм на бързата помпа. Това е терор. Аз съм терорист и контртерорист. Мале, много са. Пишете в коментарите дали съм добър или слаб. Няма да ви се обидя. Казвайте само... Те не знаят даже кой съм да си добър или слаб. Да, да и аз съм добър. А пък той са пиши Рейнджи Ортъм капелян така, като ще Дефект. Тук фенове на Рейнджи Ортъм да пишат, аз съм фен на Рейнджи. Аз съм бърза помня. Ой. Да. Много малко патрони. Заредя. Моите аз съм втори. В този сервер не съм иначе направо в серверите ги пукам като съм на втор, трето място. И ето там двете. Също в един сервер, просто един само саме пета. Взех помпа. Той е много готин, в него снимаме просто сега нещо не е пуснат, развалени. Ще снимаме там, когато ще пуснат. И другите ги няма. Другите ги няма, защото е много често преднощта. Да, сега само ние сме на CS, иначе и другите играят CS. Но по-рядко така. Да, ние вече по-рядко играем. О, хедшот! Аз направих Юргър. Аз ударих на Юргър. Убих един. Кажете дали съм добър или не. Аз съм умря. Кой умря? И както виждате, не съм с килата си. Аз каза ги. Той аз И както казах някакво от миналите, нещо ми се бъдна. Извинете за бъга речи. на мен много не лаги. Тук жалко, че не работи F3 плюса. Ти Рейнджи Ортъм ще се отмъстя. Завладяха ни бамка. А тай убих един. На CS ли играете, О, приятели? здравей! Да, и снимаме. Еми. И ари, чао. Може да снимаме и с... Да, и чао.